Здравейте, приятели! Пускам това видео, за да отговоря на някои въпросителни, които възникват в съзнанието на мои познати християни. Как да се позиционират в народностното си самосъзнание, съотнесено към вярата, която изповядват, и как да опазват родовата си памет. Понякога, когато започнат да се интересуват от древността на народа си, някои от тях получават упреци от своите събратия и сестри, както се изразяват християнските общности, че издигали езичеството, каквото присъства в нашата древност, повече от Христос. Първо, искам да направя ясно заявление, че това видео е предназначено само и единствено за християни. Ако изповядващи друго вероизповедание българи намерят полза в него, касаеща собственото им изповедание, нека извлекат тази полза за себе си. От години съм видял, че в съзнанието на много говорители на благовестието, на добрата вест, независимо дали са протестанти, православни или католици, понякога се разчита нещо, което не би следвало да е част от благата вест. За съжаление, най-ярко и силно това личи в протестантските общности. Но далеч не е само там. За какво става въпрос? Благата вест и приемането на християнството се ползва като, хайде да го кажа на английски, че някои до такава степен са отсечени от корена си, че яснота придобиват повече от чуждоезичие, отколкото на собствения си език. Като какво се ползва благовестието? Ползва се като brainwashing, демек промиване на мозъци. Ще кажете как е възможно това. Бъдете търпеливи и ще разберете за какво говоря. Не става въпрос за Спасителя Христос, а че покрай това послание постепенно се извършва индоктринация и изтриване на самосъзнанието за народностната принадлежност. И ако разбирате, че това е точно така, трябва да размислите и кой има сметка от нещо подобно. Кой е превърнал благата вест в пералня и обезличаване на народностното самосъзнание. Няма да развивам в тази посока мисълта, но ще ви кажа с две думи кой го извършва. Това е ционизмът. Съвременното Христово послание е превърнато в инструмент на ционизма до голяма степен. Вече казах къде точно. Тези християни дори не го осъзнават, защото това е извършено с години. В техните съзнания и тяхната сетивност за правилност и неправилност. Техните учители, лидери също не го съзнават. Самите те са научени така и са го приели като абсолютна истина, за която са готови да се борят и да отстояват. Ако вие споделяте историята на народа си, било в етнографски аспект, било относно царствата български или за античната праисторическа история дори на народа ни, е почти сигурно, че ще бъдете опрекнати в пропаганда на езичество, окултизъм и, както вече споменах, на неиздигане на Христос. И няма абсолютно никакво значение за тях, че всъщност вие не сте такива, в каквито ви опрекват. Бидейки християнин, и заявявайки се постоянно като такъв, аз постоянно също бивам упрекван, обвиняван, категоризиран, дори етикетиран именно като такъв. Но реалността е друга. Никой от тези хора не знае сърцето ми, никой от тях не вижда как аз виждам народа си. Родината си, миналото си, в което християнството заема една от ключовите роли за оцеляването на нашия народ. В същото време, точно тези, които упрекват, са изпаднали в абсолютен култ към ционизма. За тях няма по-велика нация от Израел. Те са избраните. Те са Божия народ.
независимо, че Израел избива и християни, и мюсюлмани, и за тях и двете верски общности са на един тезгях, на една клада, на едно мерило. Те събират дарения дори в техните общности в подкрепа на израелската армия. Най-високотехнологичната армия в нашето съвремие, която извършва абсолютен, безпрецедентен геноцид, невиждан в нашата съвременна история от времето на последния райх, когато уж те са тези, върху които е извършван геноцид. Същите тези хора, тези християни, знаят по-добре английската граматика, отколкото българската. Изучават подробно юдейската история до царството на Соломон и могат да изброят царете след разделението на Южното царство Юдея и на Северното царство Израил. Но не знаят имената на собствените си владетели към народа, към който принадлежат. Кой не е наред в случая? Ами, уважаеми българи, братя и сестри християни, извършено е обезличаване и промиване на самосъзнанието ви. Отделяне от собствения ви корен и присаждането ви към чужд, и то нереален, а изкуствено създаден. Защо казвам изкуствено създаден? Присъдени сте към ционизма, а той не е етнически определим. За извършването на тези интервенции се използват конкретни библейски пасажи, които се изваждат от контекста на цялото писание и не се разглеждат в техния действителен духовен аспект. Ето няколко примера. Използва се най-вече посланието на апостол Павел към римляните и по-конкретно Римляни 11 глава от 17 до 24 стихове. Там Павел използва символизма на Израел като избран Божий народ и представен като маслиново дърво, към който чрез вярата в Исус Христос биват присъдени и езичниците. Подчертавам, присъдени. Отново там се казва, че ще бъде спасен целият Израил, който се е отклонил от Бога и е бил отсечен от корена, и се отправя предупреждение към езичниците, римляни в случая, защото е в посланието на римляните, но касае и останалите, да не се превъзнасят, за да не би макар присъдени на мястото на отсечените и отклонилите се евреи, защото Бог ще ги възстанови. И ако Бог може да възстанови отсечените, също така може да отхвърли и присъдените. Нещо много важно трябва да се каже тук. Тук има ясна дефиниция за етническа принадлежност. Става въпрос за генетически определител за принадлежност към старите евреи. И в лицето на римляните, приели християнството, се визират всички езически народи. Точно това трябва да стане ясно за много юдействащи сионопоклонници, наречени християни. В каква степен днешният Израел се състои от потомци на старите евреи, които са семити по произход? Старите евреи са принадлежни към тази група. Тя определено не е по произход европеидна. Днес доминантната група в Израел е европеидна. Втората доминантна група е от Северна Африка. И едва 20% са местно коренно население, които живеят в държавата Израел, които освен всичко отгоре не се самоопределят като евреи. Или поне много малка част от тях. Поради тези неопровержими факти се наложи под влиянието на ционистката идеология понятието семити да бъде променено от етнически в езиков термин, защото е неудобно, разбирате ли? Популациите в днешен съвременен Израел имат слаби и частично много далечни генетични връзки с семитите въобще. Кой е тогава този тлъст корен от етнически евреи, за които говори Павел, в конкретиката на Божий народ, към който езичниците са прикрепени? Ето тук пропада цялата етнически мотивирана концепция за Израел като физически аспект. Какво остава тогава? Нека проверим.
Друг символизъм използва самият Христос. Говорейки за естеството на корена, става въпрос за духовен корен. И ако говорим за физически и кръвен корен към този, който е споделял Исус, ще ви разочаровам, но истината е много по-различна от тази, в която са ви тренирали. По темата съм направил поредица от видеа, наречени Създаването на Божия народ. Тогава за какъв корен става въпрос? В Евангелието на Йоан, 15 глава 5 стих, синодален превод, Исус казва: аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото без мен не можете да вършите нищо. Цялата тази глава е представен духовния аспект. Исус е лозата, а земеделецът е отец, сиреч невидимия за материята Бог. Да видим дали апостол Павел, чието писание от римляни се използва главно като аргумент за тази концепция, е вярвал и проповядвал същата концепция за духовен аспект. В Римляни 9 глава, 6 до 8 стих, ето какво казва Павел. Не всички, които са от Израил, са Израил. Нито защото са потомци на Авраам, всички са негови чада. И по-нататък. Тоест, не децата на плътта, подчертавам, материята, са Божии чада, а децата на обещанието се считат за потомство. Тоест, тук се намеква за вяра и за духовен аспект. А така. И още, нека да прочета още от това, което Павел споделя. И то много интересно към кого го споделя. В послание към Галатяните 3 глава 7 стих и после в 29 стих, ето какво казва Павел. Знайте, че тези, които са от вярата, те са Авраамови чада. Тоест не става въпрос за етнически аспект. И после, по-нататък. Ако сте Христови, то сте Авраамово потомство и наследници по и според обещанието. Тоест, действителни наследници като потомство, като потомци. Само че в какъв смисъл? Чрез вярата в Христос. Значи, Авраамовото потомство и Израел се базира на база вяра, а не на база ген или етнос. И идва пояснението: ако сте принадлежни на Христос, значи сте потомство на Авраам и потомствени наследници според обещанието на всичко, което принадлежи на Христос и съответно на това, което е притежание на Бог. В Галатяни 6 глава от 15 до 16 стих се казва следното: защото в Христос Исус нито обрязването е нещо, нито необрязването. Т.е. намеква се за семити, за обрязани и за необрязани, т.е. езичници. А новото създание. За какво ново създание става въпрос? За физическо ново създание или за духовно създание, което всеки един придобива по време на новораждането си или покаянието си, приемането на вярата в Христос. Да продължим. И на всички, които ходят по това правило, мир и милост и на Израил Божий. Много интересно за какъв Израил става въпрос в случая. Така, с две думи. И евреи, и семити, и принадлежни към други народи, наричани езически, чрез вярата в Христос стават Божий Израил. Разбирате ли? Става въпрос за духовно понятие, а не физическо. Тук е мястото да добавя и нещо интересно, че галатяните са хора, едни особен тип хора, към които говори Павел. Те са келти, много особен вид келти, но това е много дълга и друга тема. Те са интересни с това, че минават през днешните наши земи,
и имат много интересно преплитане с тракийски компонент. Мястото, където се заселват в Мала Азия пък, е наречено Галатия и това е територията на Стара Фригия. И всъщност, галатяните, на които говори Павел, са да ги наречем хелтотраки, тъй като фригите са тракийски народ. Да видим нещо по-нататък, или в посланието на Ефесияни, във 2 глава от 11 до 22 стих, какво се казва? А сега, в Христос Исус, вие, които някога бяхте далеч езичници, сте станали близки чрез кръвта на Христос, чрез жертвата на Христос. Той, това е в контекст, пропускам определена част, той събори преградната стена и по-късно казва, за да създаде в себе си от двата народа или от двете типологии един нов човек. И чрез него и едните, и другите имаме достъп до Отца в един дух. Има ли нужда от повече обяснение? От старите евреи получили обещанието дадено на Авраам и старите езичници, чрез кръвната жертва на Христос е съборена преградата между двете. Няма нито едните, нито другите в какъв смисъл. Имаме изкупителна жертва. От едните и от другите е направен нов човек. Подчертавам, нов човек. Ако щете, нов народ. Какъв народ? И това е духовно понятие. Духовен човек. Духовен народ. Духовен Израил. А не физически, който ще се превърне в царство на Антихрист. Отново според писанията. Да не продължавам в тази посока, защото ще се превърне в проповед. Моята цел е да ви покажа, че това да опазиш историята, паметта на предците си, било тя от така наречения предхристиянски период или пък от християнския, не ви прави да сте нещо противно на Христос. И това са трикове на ционизма. Както искате го определяте, но това е с конкретна цел обезличаване на вашето самосъзнание, изтриване и промиване на вашия ум, на вашата памет. Всъщност, историческите ни извори са унищожавани и от народи, наричащи себе си християнски, движени от геополитически мотиви, но и от ръката в сянка на ционизиран тъмен елит, концентриращ себе си в тайни ложи и властови тайни секретни организации, дори наричани корпорации. Нека ви покажа накрая, драги българи, само малък аспект, благодарение на когото днес вие, аз, като част от този народ, наречен българи, все пак имаме някаква запазена, оцеляла, писана история. И аз истински съм щастлив, че въпреки всички промивки, такива хора е имало и ще продължава да има. Аз самия гледам на себе си като духовно лице. Познавам други такива, които също са с уважение и отношение към вярата. Те гледат на себе си не само като християни, сещам се за такива, които дори днес са, да ги кажем, са мишленици и работим на едно поприще, на една нова и предците им са свещеници. Те ще се сетят, че говоря за тях и в коментари могат да кажат, че това е истина, което говоря. Така, авторът на знаменитата въпросителна фраза «О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш на своя език и не говориш?» Юрод, само да поясня, е старобългарска дума за глупак, за безумец и е свързано с някакво израждане. Точно такова е израждане. Вътрешна духовна мутация се получава, когато бивате индоктринирани и станете чуждопоклонници, което е едно и също с ционистите. Кой на кого се кланя тогава? Ционизмът е висша проява на сатанизъм.
Паисий Хилендарски е написал история славянобългарска и е духовник, монах от Атон, Света гора. Благодарение на Спиридон Габровски, Спиридон иеромонах, имаме история вкратце о българском народе словенском, 1792 година. Епископ Софроний Врачански пък е духовник, макар да не е писал пълна история на България. Той развива народностното самосъзнание, описва живота по онова време и разпространява идеите на Паисий Хилендарски. Всичко това, скъпи българи, до момента, което споменах, не просто са християни, това са духовници, това са духовни лица, които описват и древната история на народа ни, и в етнографски аспект историята на народа ни, и християнската история на народа ни, т.е. в християнския период. Попо Йовчо от Трявна също пише история и дори прави списък на родословията, генеалогията на българските владетели от дълбока древност. Петър Богдан Бахшев от Чипровци 1601-1674 пък е католически архиепископ и пише история на България дори по-стара от тази на Паисий. Поп Пейо от село Брезово, автор на летопис от началото на 19 век, в него включва местни предания и разкази за потеклото на народа, както и сведения за минали времена, които сочат постоянно пребиваващо местно население по българските земи. Хаджи Вълчо, монах от Рилския манастир, съставя хроника на Рилската света обител. В тази хроника има и описания на народни движения, самосъзнание и потекло, които свидетелстват за дълбоката връзка между българите и техните земи. Думи на Раковски, макар и без да е духовно лице, са свързани също с вярата ни. Интерпретирам някои от неговите думи, защото това не е точен цитат, но това е смисълът на това, което казва. Едно от нещата, които той казва е: българите са древен народ със своята славна история и роден език. Друго нещо, което той казва: ние трябва да пазим вярата си и да се борим за свободата, за да не загубим своята народност. Сега накратко ще спомена и само някои от по-популярните духовници, благодарение на които ние имаме етнографията като наука, описваща бита на народа ни, традициите и обичаите ни. Да започнем с Неофит Бозвели, 1785-1848, духовник и просветител, който също е оставил сведения за българските традиции и бит. Иван Поп Йорданов, свещеник и фолклорист, е събирал народни песни и предания. Димитър Маринов е наричан в нашето съвремие баща на българската етнография. Димитър Маринов е свещеник. Това е един от томовете, том първи на Димитър Маринов. Описани са народните вярвания. Думата езичник или езичие е нещо, което използваме всеки ден, но буквално на старобългарски означава народна вяра. Или какво вярва народът. Отново Димитър Маринов. Показвам. Свещеник Петър Любенов. Също етнографска книга от съкровищницата на българската наука. Различни вярвания, народни лекувания. Записал е дори онова, което са вярвали. Той в християнски контекст много описва. Всичко подробно. Магии, баяния и обичай в кюстендилско. Защо това нещо не е унищожено? Как да ви обясня, хора? Когато не можете да разберете в какъв смисъл, в какъв аспект това нещо е запазено като памет и бит, вие не можете да научите уроците на времето. Не можете да научите и наследството и мъдростта, която са оставили нашите предци. Благодарение на тези християнски дейци, ние днес разполагаме с всичко това. Кого са издигали те? Езичието? Или благодарение на вярата си те са опазили и народността ни? Благодарение на силната си осъзнатост и принадлежност като българи към нашия народ, те са опазили всичко това като памет.
На кого служите? На кого се покланяте?